Влизали ли сте някога в заможен тракийски дом от древността? Днес ви каня на разходка в един от най-добре запазените археологически обекти от древността. Хайде да видим как са живяли знатните граждани в Римската империя. Но преди това, нека чуем малко предистория. Антична вила Армира е археологически паметник от римската епоха в Древна Тракия. Тя се намира на километър и половина от квартал Ладжа на Ивайловград, Хасковска област. През 1968 година е обявена за паметник на културата с национално значение. За съжаление, през 1990 година вила Армира е била ограбена и голяма част от мраморните орнаменти, в това число и скулптурни херми, са изнесени контрабандно в чужбина. Една от хермите е предложена за продан на аукционна къща в Лондон, а други се озовават в Германия. За щастие, след всички действия на българските власти, почти всички мраморни фрагменти са върнати обратно в археологическият обект. Най-после пристигаме в вила Армира. Вилата е основана през 70-те години на първи век след Христа. Първият собственик на вила Армира е бил представител на тракийска аристократска фамилия. Вилата се развива като голямо поземлено имение в долината на река Армира, от чието име носи и названието си. Изградена е в красива местност и в близост до голямата река Арда, известна още с античното си име Артескос, в област Тракия. Можем да се облечем с тракийски дрехи за по-голяма автентичност и по този начин да влезем облечени във вила Армира. Добре дошли във вила Армира. Мястото, откъдето се влиза днес, всъщност не е официалният вход. По-късно във видеото ще ви покажа оригиналният вход на вилата. Това са съдове, намерени при разкопки на вилата. Както сами виждате, има изграден под от стъкло, за да се запази максимално подовата настилка на археологическият обект. По стар тракийски обичай, всеки гост, който влиза, е трябвало да измие ръцете си във вода с листа от рози. С този ритуал домакините искали да покажат своето благоволение, а римляните много обичали да показват своето гостоприемство. А в знак на благодарност, идващите гости носили скъпи съдове, изработени от стъкло. В тази епоха стъклото било по-скъпо от златото. В центъра на плочите, които виждате в момента, има слънчев диск, който е символ на късмета, благополучието и плодородието в домът. Това са първите помещения, които са били предназначени за персонала или още робите. Това всъщност е била кухнята. А сега ще ви покажа как е изглеждало първото подово отопление. Въздухът е циркулирал и е излизал през тези тръби и е загрявал плочите, които виждате отгоре. Тук се е приготвила храната за господарите. Мозайките, които виждате в момента, са напълно автентични и запазени. В България, поне за сега, само тук във вила Армира може да видите мозайки на около 2000 години. Продължаваме към басейна на вилата. Собственикът на вилата е бил много заможен и много богат. Тъй като е търгувал с мрамор, е можел да си позволи да има басейн в своята вила. Басейнът е под открито небе и водата е била затопляна от слънчевите лъчи. Не е случайно басейнът се намира в центъра на вилата. Буквално този басейн представлява огледало, което отразява слънчевата светлина и по този начин тя се разпространявала в другите помещения около басейна. Мозайката на дъното на басейна също е много добре запазена.
Продължаваме напред към баните. Ето тук можем да видим по-обстойно как е конструирано подовото отопление. Както вече обясних по-рано във видеото, топлият въздух циркулира по тези тръби и затопля плочите, които са всъщност пода на помещението. А ето там в страни се намират пещите, които са затопляли въздуха. Тези руини всъщност представляват различните видове бани и тук се намирал спа центърът на вилата. Това е помещението, в което робите са посрещали гостите и са им помагали с настаняването. В следващото помещение е била първата зала за пиршества. Тъй като е била твърде малка, за да побере всички гости, е направена втора зала, която е значително по-голяма и доста по-внушителна. Ще я видим малко по-късно във видеото. Всъщност това е дъното на залата, тук е имало под. Както виждате, тези тръби отново, по тях е циркулирал горещ въздух и затоплял пода на помещението. Всичко това е направено с цел да е по-комфортно на гостите и домакините. А сега, нека отново да се върнем към басейна. Мозайката е абсолютно автентична и благодарение на това можем да видим каква подова настилка е била изработвана преди повече от 1500 години. Това, което много искам да ви покажа, са главите, които са направени като декорация към басейна. Тази глава, която ви показвам в момента, е оригиналната и запазена декорация, която е застрахована за 160 000 лева. Екскурзоводите в музея обясниха, че ето тази дантела, декорация, която е направена преди повече от 2000 години от мрамор, в 21 век не може да се възпроизведе по същия начин, въпреки научните способи, с които разполага съвремието. До ден днешен си остава загадка как преди около 2000 години този орнамент е бил направен ръчно и то с такава прецизност.
стена се е използвала като изложбена зала. Както забелязвате, мраморните плочи са в различен цвят. Според археолозите това е така, защото по този начин клиентите е можело да си изберат какъв цвят мрамор да си закупят, тъй като собственик на вилата всъщност е бил търговец на мрамор. Ето това всъщност е бил входът на вилата, когато тя е била обитавана. Това е автентичен мраморен камък, който е намерен по време на разкопките. А всъщност това е герба на семейството, което е притежавало тази вила. А тези рога над символа символизират всъщност божественият знак. Следват спалните помещения. Едно от предположенията на учените е, че това е била детската стая, но разбира се, това е само предположение. Забележете тук мозайката колко е финна и изящна. Нещо много интересно за строителството по онова време. Предполагам, че всички забелязахте, че самата вила има втори зид. Направена е по този начин, за да се образува въздушна възглавница между двата зида, за да е по-топло през зимата. И сега преминаваме към спалнята на притежателя на вилата. Тук мозайката е почти напълно запазена. Благодарение на това можем да видим как е изглеждал собственика или по-скоро един от собствениците на вилата. Освен лицето на собственика, можем да видим и фигурите на двете му деца. Това е единствената портретна мозайка, която е толкова добре запазена. Интересното е тук, че в самите мозайки има доста свастики. По това време свастиката е била символ на благополучие, берекет и благоденствие. Думата свастика е санскритска дума и в превод означава бъди щастлив. В източните култури свастиката продължава да се изобразява в домове и храмове. Там се възприема като кръговрата на живота и кръговрата на преражданията в самсара. Следващата стая, която също има интересно предназначение, е помещението, в което са се събирали данъците. Ето тук отново можем да видим част от отоплителната система на жилището. Не случайно тук мозайката е тематична. Самата шарка е на брадви, защото тук са събирали данъците, а също така е било нещо като приемна. Например, ако на някой му е трябвала някаква услуга, са идвали в тази зала, за да измолят благоволението на господаря. Тъй като собственика на вилата е бил много богат и много влиятелен, е можел да удовлетвори определени желания. Също така богатият и заможен тракиец е имал властта да решава спорове, възникнали между своите подчинени и живеещите в околията, на която той е бил нещо като местен феодал. Дори може да се види камъкът, който
е доста захабен от честото влизане и излизане. Камъкът също е абсолютно автентичен. Всичко, което ви показвам, е на около 2000 години и е съхранено до днес, за което можем да благодарим на българските археолози. Чувството да виждаш 2000-на история на живо е наистина неописуемо. Горещо препоръчвам на всеки да посети вила Армира. Гарантирам ви, че няма да съжалявате. Преминаваме към построената по-късно голяма зала за пиршества. Забележете мозайката на последната пристроена зала, колко е по-финна и направена с повече майсторство от предните зали, които видяхме. В центъра на залата ще видим портрета на горгоната Медуза. Можем само да си представим какви голяи са се осъществявали тук. Отправяме се към помещенията, където са живели робите и където е имало различни помещения за различни занятия, като ковачница и други такива. Те са на зидове. Малко повече въображение ще ни трябва тук. Всъщност историята разказва, че при копаене с багер за изграждането на поредният язовир са били извадени големи късове мраморни изработки. Главният инженер е уведомил властите и строежът на язовира бил прекратен. Когато Людмила Живкова е разбрала за находките, проектът за язовира бил окончателно спрян. Тя назначила археологически екип,
който да направи разкопки и да разбере какво се крие там. И така екипът, начело с доктор Янка Младенова, започнал работа. Тъй като при археологически разкопки не може да се използват лопати или други подобни съоръжения, екипът работил само с четки с цел опазване на всеки открит артефакт. Екипът бил доста затруднен, защото цялата вила била покрита с глинеста почва, която е много трудно за премахване. За щастие, няколко дни след това завалял много силен дъжд, който измил цялата пръст и вилата се показала в целият си блясък. Няма как да не отдадем почет на доктор Янка Младенова. Тя е първият археолог-проучвател на вила Армира. В знак на уважение и в нейна памет и чест е изградена чешма. И от тук преминаваме през конюшните на вилата. Ако видеото ми ви е харесало, моля харесайте го с палец нагоре. Също така може да се абонирате за каналът ми, за да ме подкрепите. Много ви благодаря и до нови срещи!